Здравейте, мои зрители! Днес това са Chicken Gun новините. Днеска ще излети най-големия самолет в Гълъбче и каза, че след 13 дни ще пристигне в Лос-Анджелис. Ето ви кадри от аеропорта. Здравейте, предаваме на живо. Ето го самолетът. Тук сега се качват пасажирите. Също днеска се появи нов състезател по шах и той се казва Пилевски Мишов. И той вече изигра един рунд на шах и победи Гасокът Петров. Вижте, ето те даже вече свършиха шаха. Също днеска имаше един шампион, който се казва Пилевски Мишев, същият, който още вчера поби нов рекорд по нареждане на попит. Той го нареди буквално за 10 секунди. Ето, хора, сами вижте. Сега той го нареди. Така вече наредил половина. И ето, той го нареди. Много бързо. Но и още за спорта. Днеска имаше футбол и това беше матч ЦСКА срещу Локомотив Чикен Сити. Локомотив Чикен Сити ги победи с 4-2. И този матч продължаваше около половин час. Ето и още една новина. Гълъбче създаде вече много голяма ядрена бомба. Вижте, ето я. И тя е за защита, ако някой реши да ни нападне. Също днеска намериха някакво неизвестно на науката същество. Ако знаете което, напишете в коментарите. Ето, кадри от лабораторията на прасенците. Прасенците са открили някакво странно същество. Ето то как изглежда. Фиолетови очи, дълъг е 2 метра, но и може да се телепортира. Също вече научен факт. Появи се нов модел на марката Bentley. Вижте, ето го. Той се казва Bentley X2 Turbo Machine. Но и това бяха всичките новини. Сега на всички чао и до нови срещи!